Как му станете милионери за една година? Измислих го, просто е, лесно е. Просто всеки ден от годината трябва да заделяте по 2739 лева и 72 стотинки и за една година сте милионери. Ко правиш, ма? Ало? Ало, къде си? С жена ми и с децата съм на разходка. Защо не ми се обади? Падна ми батерията. Ако ти истински държеше на мен, щеше да звъннеш дори и от телефона на жена ти. Чакай. Ай, ще те ева любовницата, ще кажеш, че други няма.